Всеки някъде някога са го избацвали. Чуйте моята история. Преди години боледувах постоянно и още не бях открил студените душове и дихателните практики. Търсих проблема където го няма и просто все едно си търсих кой да ме нашие. И разбира се, който търси намира. Препоръчаха ми една жена с някакъв уред, минах през уреда, поставиха ми набързо скалъпена диагноза и ми внушиха, че ми има нещо. И че трябва да се лекувам с хранителни добавки. Набих 1000 лева. Туби алоэ вера, витамини и всякакви псевдоимуностимулатори. Всичките ужасно скъпи, а в основата си продукти, които ги има във всяка аптека. Ама защото те са много качествени, брато. Затова витамин С-то от 5 лева, ти е 85 лева при тях. Необосновано висока цена, обоснована с приказки за ненадминато качество. Комбинирано с неколкократни покани да започна да работя във фирмата на тези добавки и обещаването на луксозен живот в последствие. Аз си разправях проблемите си на жената, тя ми показваше снимки на яхти. Тотален сюрреализъм. Бях станал жертва на чистата човешка алчност, умело прикрита под законното име мултилевел маркетинг. Никога не съм си пил бирата с хемаджи. Този случай обаче направи така аз няколко години по-късно да направя това видео за всички финансови врътки и хора, целящи да ти вземат парите по завуалирани и неискрени начин. Днес ще си говорим за измамите и за тъмната страна на някои легитимни бизнеси. Здрасти, брат! Маняци, първо искам да благодаря на спонсора на клипа Storytel, които застават зад моя умерено интелектуален труд. Няма как да не сте чували за тях, това е стриминг платформа за аудио и електронни книги. Според мен именно това, че можеш да слушаш книга, докато вършиш нещо друго, е супер полезно. Аз поне така съчетавам полезното с приятното и съответно се пести още време. Естествено обаче, аудиокнигите не могат да отменят четенето на хартиени книги. Това са просто два различни начина за запомняне на ценна информация. Като цяло това е начинът да повлияете и нивата на стрес. При слушането на книги те доказано падат. Заглавията на български език са 3000, а на английски повече от 350 000. Има подкасти и цели аудиосериали. Хубаво е да си знаете, че приложението работи само на телефон и се тегли съответно през App Store и Google Play. Чуйте сега и лятната им оферта. До края на юни имате 50% отстъпка от абонамента за 4 месеца с 7 дни безплатен тестови период до 23 юни и без тестови период от 23 до 30 юни. След 30 юни отново се връщаме на регулярната оферта с безплатни 14 дни. Малко по-късно ще ви кажа коя тяхна аудиокнига ме изкефи най-много. Когато си говорим за измами, най-първо сигурно се сещате за нигерийския принц в спам папката на пощата ви, който ви праща 3 милиона. Аз го познавам момчето, гарантирам за него много е точен. Уви, повечето от измамите са доста по-тунинговани. Една от най-популярните схеми, позната на хората, е 1. Схемата на Понци. Кръстена е на Чарлз Понци, един изключително честен филантроп от Италия, който през 20-те години на 20 век прави бум в Америка със своята инвестиционна стратегия. Принципът там е такъв. Убеждаваш Пешо да ти даде левче. После искаш и от Гошо да ти даде 2 лева. С 2 лева на Гошо какво правиш? Казваш на Пешо с левчето, че ще му връщаш лека по лека парите и то с хубава лихва за тях. С парите на Гошо уж връщаш тези на Пешо, ама предимно си ги прибираш за себе си. После идва трети, Данчо, за да можеш да плащаш нещо на втория Гошо, защото иначе нямаш какво. Тоест, за да върнеш парите на един, друг трябва да ти даде. Така идват все повече инвеститори при теб, защото им даваш примамливи обещания, които никога няма да изпълниш. И накрая, ако всички хора си поискат наведнъж парите, кой откъде е? Беше ми приятно. Ай чао! Популярният филм по Netflix Tinder Swindler за любовника, който търси богати жени и харчи парите им, е на абсолютно същия принцип. Виждаме, че щогода еднакви схеми могат да се преправят и да влязат в употреба в различни случаи. Ние рядко имаме поводи за национална гордост, но тук и ние сме дали нещо на света. И ние имаме прочута схема на Понци. Криптовалутата OneCoin на българката Ружа Игнатова. Това е една от най-големите измами на века. Обща стойност от 4 милиарда евро и завлякла след себе си минимум 4 милиона души. На 11 юни 2016 доктор Ружа Игнатова прави в Лондон едно от най-големите криптосъбития до тогава, с което цели популяризация на схемата. На събитието Ружа излиза до сущ като жена от Световната федерация по кетч. На подобни събития всяко маркетингово или self-upgrading
гуру излиза с мелодия, фойерверки и всякакви други такива способи, за да можеш поне да останеш с хубав спомен от гарантираните си финансови загуби. В събитието се казва, че OneCoin е убиецът на биткоин и по пазарна капитализация валутата дори била втора на криптопазара. От днешна гледна точка май е по-добре да си богат на монополи, отколкото с OneCoin. Изследване на BBC показва, че китайците най-много от всички са се нашили в този коин. Ружа просто е отмъстила за китайските ментета по целия свят. С валута менте. Евала, брато! Тя е като Робин Худ, завръща социалната справедливост. Взема от богатите китайци и дава на себе си. Наистина ми е хубаво, че вече не само се крадем взаимно. Вече крадем и от другите. Края на миналата година се разкрива и жилището и за 14 милиона паунда в Лондон. Прави впечатление и декорацията в кухнята. Там се подава чиния с лика на Ружа. Значи все съм виждал извратеняци. Ама да си сложиш да ядеш и в чинията си да си гледаш фейса с малко сос бешамел отгоре, мисля, че говори не малко за менталното ти здраве. За да завърши цикъла на приетата храна, 100% е тунинговала с лицето си и ролката хартия в банята. Ружа Игнатова я зоват доктор. Тя самата се зове доктор. Hello, this is доктор Ружа Игнатова. Yeah, I'm доктор Ружа Игнатова. Тя е точно толкова доктор, колкото онези доктори в онези филми или онези таксиджи пак в онези филми. Както е спряла развитието на милиони хора, можем спокойно да я наричаме доктор Хонорис. Пауза. За инвестиции и финансови съвети аз повече бих се доверил на доктор Дулитъл. Ружа празнува рождения си ден с пишни пиршества, с много помпозност, медии и светски блясък. Със сигурност е яла и пила на корем, особено когато не плаща тя сметката. Това да избацаш хора и после да ги почерпиш с техните пари... Само респект за тебе, докторе. Само респект. Сигурен съм, че всички гости на събитието пазят скъп свиден спомен от тези скромни вечеринки в тесен кръг. Всички те изглеждат наистина зверски щастливи и доволни. Това е точно като това да пиеш без разредител. На момента ти е супер готино, ама си нямаш идея какви проблеми те чакат много скоро. Няма да разказвам обаче цялата история на доктор Хонорис Пауза, защото Storytel наскоро пуснаха цяла документална аудиопоредица, посветена на тази крупна, родна инвеститорка, прославила ни по целия свят със своя гений. OneCoin, жената, която измами света, е разследване на журналиста Николай Стоянов и ще ви разкаже най-тънки подробности от биографията на Ружа. Историята, състояща се от 7 епизода, е разказана с гласовете на актьорите Яна Петринска, Христо Чешмеджиев, Петя Абаджиева и журналиста Денислав Борисов. Преслушах я цялата, пускам ви два любими мои отрязъка, за да ви потопя в историята. Hello, I'm Dr. Ружа Игнатова and I'm here with you again. Здравейте, аз съм доктор Ружа Игнатова и отново съм с вас. По обективни причини трябваше да отсъствам дълго време, тъй като не можех да се чувствам в безопасност. За нещастие не всеки се справя с теста на парите и почувствах на гърба си какво е измяната. Обаче аз имам нови идеи и сега съм в пълна безопасност. Но най-важното е, че отново мога да започна да създавам. Схеми, брат! А зрелищната история предизвиква и интерес да се превърне в съвсем истински филм, зад който застават носителката на Оскар Кейт Уинслет и студиото Metro Goldwyn Mayer. Нямам търпение за филма за Ружа, честно. Обаче, ако Кейт не се справи, да й платят хонорара в OneCoin. На 25 октомври 2017 Ружа Игнатова се качва на самолет от София за Атина и изчезна. От тогава е в неизвестност и се издирва от Европол. 100% си е взела няколко чинии с нейния лик да се чувства в свои води, като ги троши по таверни на гръцка музика. Ай на печелившите, честито! Thank you very much! Thank you! Следващия път, докато сте на път, белите картофи или купувате шиткоини, пускайте в Storytel жената, която измами света и няма да ви е скучно. Крипто света обаче познава и друга също толкова популярна врътка. Две Pump and Dump, или преведено буквално напомпай и зарежи. Жените обожават тази схема. Цяла вечер инвестираш в тях, очакваш висока доходност и накрая си се приберат вкъщи. На криптопазара е подобно. Тук умишлено се надува дадена акция или криптовалута посредством внушения колко е велика, за да може повече и повече хора да я купят. Когато вече е достатъчно напомпана, главните притежатели рязко напускат кораба, с което капитализират притежанията си, а този, който не е излязал, логично, нашил се. Само хубави хора, ей! Много приятни момчета! 3.
финансовите пирамиди. Може би най-разпознаваемата схема в света. Пирамидата е сходна на схемата на Понци, но не е същата. Като цяло из двата начина те бомбят яко. При Понци само се изисква инвестиция от теб, като после уж ще си получиш нещата с лихва. При пирамидата не само, че инвестираш, после си задължен да намираш нови и нови хора за схемата, за да може да си получиш обратно инвестицията. Пирамидата ти казва, няма само ти да се прецакаш. За да се прецакаш по-малко, моето момче, трябва и ти да прецакаш още хора. Реално само най-първите хора в пирамидата печелят наистина. Всичко, разбира се, се срутва, когато нови хора не идват със своите свежи инвестиции, които да отидат нагоре по веригата. Как можете да разпознаете пирамида? Едно. Фокусът им е в набавянето на нови хора. Това набавяне включва ли такса? Пирамида е, батко. Как ти звучи да започнеш работа с входна такса? Неустоима оферта. Мисля да пропусна. 2. Супер голяма доходност за отрицателно време. Гарантирано обръщаш живота си. Милионите просто потичат. Често съпроводено с репликата, чакай да ти кажа една страхотна възможност. 3. Няма нещо конкретно, което да се продава. Или ако има, ти си задължен да го купиш и то е някой надценен продукт или пък някой видеокурс по обучение в маркетинг или такива шитни. 4. И разбира се, това е перфектната почасова работа да си допълниш бюджета. Можеш да си го правиш от време на време. Лесно, удобно, подходящо за студенти. Когато обаче става дума за правенето на пари, човешкият мозък е изобретателен и никакви закончета не биха го спрели. Вече има абсолютно легални врътки, с които да забогатееш сигурно и бързо. Вече какво получава клиентът на среща, теб те боли фара. Ти вече си богат по честен начин. Затова завършвам епизода с тунингованите пирамиди, наречени 4. MLM или Multilevel Marketing. Най-любимият ми маркетинг, направен от хората за хората. За абсолютно същите хора. Тази хурка съм я ял и аз, както казах, това не е пирамида. Това са легитимни бизнеси, защото парите идват и от продаването на продукти. Въпросът е, че в цената на самия продукт се състоят и хонорарите на хората над теб. А цените са необосновано високи, но пък са обосновани с приказки за ненадминато качество. Имат нещо отличително. Не можеш да си купиш продуктите им от рафт в магазина. Трябва да си ги купиш от човек. А този, който продава продукта, ти спами по 10 пъти дневно във Facebook на стената си, как това е най-великият продукт някога. Той човекът вече е продал на родителите си, на бабите си, на дядовците си. Ти ли ще му се опреща убедителните приказки? Вече понамирисва, нали? Една от най-популярните пирамиди, дегизирана като Multilevel Marketing в Америка, е Vema, която затваря през 2015, когато е разкрита. Собственикът дава точно обяснение за структурата ѝ. It's not an illegal pyramid scheme, it's a direct selling network marketing company. Is it shaped like a pyramid, the business structure? It is shaped like a pyramid, yes. But you're saying it's not an illegal pyramid scheme. It's not an illegal pyramid scheme. Значи то не е пирамида, то в никакъв случай не е пирамида. То просто е в формата на пирамида. Например, като корона на дърво на обрат. Или пък като лувър. Или просто като купче на тотален булшит. Много хора в големите градове на България са получавали мега офертата да ти почистят в апартамента изосновно с нов уникален вид прахосмокачка. Всичко е супер добронамерено. Да ти изчистят у вас. Звучи като да е оферта. Какво се крие под това ли? Крие се оферта за продукт с ниска себестойност и към крайната цена, колкото на една кола на старо, добавяме и всичките хонорари за хората нагоре в хранителната верига, преди продавача, който идва у вас. В самата си същност, Multilevel маркетинга е изграден около шума, празните приказки и помпозните обещания за вечно благополучие. Рядко той се създава за крайния потребител и това той да получи качествен продукт на разумна цена. Той е създаден, за да може ти да платиш за хонорарите на хората в схемата. Колкото и да искат да ти го опаковат и да ти го претапицират на най-най-най-най-най-най уникалния продукт някога. В България оперират такива мултилевел небивалици с прахосмокачки, хранителни добавки, шейкове, диетични добавки и прочие. Няма да цитирам имена, оставям ви сами да съберете 2 и 2. Да, това не е класическа финансова измама, да, това е легално, всеки обаче сам си преценява за какво да си дава парите. Ако ще го правите,
Поне знаете за какво. Все пак това е уникална възможност, хора. Не я пропускайте. Това се случва веднъж в живота ви. И за финал, братя и сестри, доверието върви ръка за ръка с просперитета. Има тясна връзка между това колко си вярваме и това колко сме богати. Има много изследвания по темата, вземам това на сайта Our World in Data, които показват графика на доверие и брутен вътрешен продукт. Нагоре е процента доверие в обществото, надясно е БВП-то на глава от населението. И какво виждаме? Най-долу вляво са страни като Танзания, Зимбабве и Уганда. Там, където няма доверие, няма и богатство. А най-горе вдясно са Норвегия, Нидерландия и Швеция. Там, където си вярват един на друг, очевидно и си живеят по-добре. Колко по-ясно от това не знам. Със сигурност обаче, ако се информираме, можем да ги направим много по-малко. Схемите и измамите винаги ще съществуват. Със сигурност обаче, ако се информираме, можем да ги направим много по-малко. Погледнем ли нещата у нас, както съжалявам хората, които губят пари в съмнителни врътки, така и желая вечно разстроен стомах за тези, които ги правят. Защото те са причината да нямаме доверие един на друг и те са причината да не вървим нагоре заедно като общество. Ако този клип ви е харесал, може да цъкнете един абонамент и една камбанка на канала Чефо, а вече има и специален бутон Thanks, за да оставите коментар с финансов стимул за креатора. Ако това, което гледате ви харесва, не се колебайте да го направите. Това е моят начин аз да трупам богатство. Не с пирамиди, коучинг схеми или фейк хранителни добавки. Не забравяйте и да изслушате жената, която измами света в Storytel, което със сигурност ще повиши бдителността ви при срещите с шарлатани. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!